живот. Ала свой и да ме усеща тоя чуж народ. Благодаря за това, че приехте нашата покана. Дни преди старта на вашето първо национално фолклорно турне. Да. Нека да си поговорим малко повече за него. България в душата ми. Защо точно тази песен, това заглавие на турнето? Тази песен се роди преди едно мое турне в Америка, което не се осъществи. Бях много, как да кажа, инспирирана точно това, че аз съм изживяла малко в Америка и знам какво е да си Аз не съм била точно емигрант, но съм виждала този живот. Усещала съм тази носталгия, която изпитва човек, който е далеч от родината си, далеч от корените си. Имам две сестри и един брат, които са в чужбина от много години. И винаги много са ми липсвали. Оттам пък се роди идеята, аз защо да не направя албум и турне. Разбира се, албума малко се забави. Работим по него все още и по време на турнето. По време на турнето в някои от градовете може би ще го представя и албума. Турнето ще премине през 9 града, като започваме и стартираме с Бургас най-напред на 16 юни. След това продължаваме 22 юни Велико Търново, 7 юли Плевен, 8 юли Добрич. Там обожават фолклорната музика и съм сигурна, че ще премине прекрасно. 16 юли сме в Стара Загора, 10 август Пловдив античен театър, кратка почивка. Русе е на 23 октомври, 3 ноември София, зал 1 на НДК и 7 ноември Варна. Какви песни ще могат да чуят всички, които са решили да присъстват на турнето, на фолклорното турне на Десислава? Предимно любими песни и една голяма част от песните, които ще влязат в първия ми фолклорен албум. До година правя 30 години на сцена и съм подготвила съвсем друг албум с други изненади. Искай ти от мене, и ако скочиш, скачам се. 30 години музикална кариера, 30 години поп-фолк хитове, но пък и фолклорът, който ви съпътства още от детството ви. Защо точно сега решихте да направите това фолклорно турне? Почувствах някаква нужда. Може би защото и след пандемията някак си се усеща, че има огромни промени в световен план. Този изкуствен интелект, тези запознанства в интернет, цялото това нещо започва да става много изкуствено всичко и аз поне усетих някаква нужда от духовна храна. Лично за себе си и предполагам, че има много такива хора, които се чувстват по същия начин. Сигурна съм, че имам съмишленици в това. Това е музиката, с която съм закърмена. Това е първите песни, които съм чула в моя живот, са били народни. От баба ми, от дядо ми, от един грамофон. Зайди, зайди, ясно. Когато се обърнете назад през тези 29 до година, 30 години на музикалната сцена, какво си казвате? Определено оценям и осъзнавам, че това е доста голям успех да се задържиш толкова много години на сцена, защото времената се менят, вкусовете се менят към музиката постоянно през годините. И това определено е голям успех, но от друга страна съм доста критична към себе си. Вие сте майка на две деца, ако ми позволите да кажа, и отскоро баба. Какво смятате за света, в който те живеят, и притеснявате ли се за бъдещето им? Много се притеснявам примерно за малкия ми син, за внучка, за моята внучка. Просто не мога да си представя какво би било. Хората напоследък се
масово са много самотни и тази пандемия толкова много ни разедини сякаш, накарани да се страхуваме. Страшно много навлязоха технологиите, които, пак казвам, не са лоши, но когато те имат и лош... Както монетата има две страни, всяко нещо има и добра и лоша страна. Така и с технологиите, които в момента запълват, как да кажа, огромно пространство в тези малки мозъчета, които могат много по-полезна информация да бъдат напълнени. И забравяме кои сме, забравяме на къде отиваме, какво ще ни донесе това нещо, към което се стремим. И когато го получим, какво? Пак не сме щастливи, защото това не е целта на едно човешко същество, да съществува тук. Много по-щастливи ни прави, когато направим нещо добро. В какъв свят искате да живеете вие, вашето семейство, близки и всички останали хора? Розов? Би ми харесало да е като в приказка, но това е невъзможно. Малко обичам да идеализирам ситуации, хора. И всъщност, да, в една приказка бих се чувствала много добре, която да завърши с "и те живели дълго и щастливо". Какво си пожелавате? Много бих искала да правя музиката, която да излиза наистина от душата ми. Знам, че е много трудно. Все още правя доста компромиси в професионален план по-скоро. Много компромиси в личен план съм правила. Имам да работя много неща, които откривам всеки ден със себе си, но искам и се да продължавам да бъда този човек и да откривам неща за себе си, да се опозная. Аз винаги ще искам, ще копнея, да се върна там. Душата моя там е в България. Какво искате да кажете на всички тези милиони българи, които са зад граница? Много ми се иска повече българи да се върнат в България, но това е много личен избор. Просто смятам, че с тази песен, който е чул тази песен, не е останал равнодушен. Много хора ми писаха, че ги е разплакала тази песен, че ги е накарала да се замислят. Защото много от хората се скъсват от работа в чужбина и също нямат... Те не са щастливи там. Но просто се налага. Просто трябва да издържат семейства тук в България и за момента там е по-добре. Хубавото е, че България може да стане по-цяла и аз силно вярвам, че много хора с много добър капацитет откъм и образование и умствени възможности, живеещи в чужбина, могат много да допринесат тук за нашата страна и нямам търпение да го видя и това нещо да стане факт. Много искам. И на финала, какво е за вас България? За мен България, това са корените ми. Даже искам да споделя един случай, който онзи ден ми се случи. Аз се прибирах от някъде и минах през родното си село, където съм живяла при баба ми и дядо ми във 2 и в 8 клас. Понеже ми беше много трудно, нали? Толкова е трудно да се организира едно такова турне, на мене ми и за първи път. Усетих огромен порив. Просто аз само като влязох и се разплаках. Имах една малка Библия в мен, имах нужда точно под един орех, под който съм си играла. Имах нужда там да си прочета една молитва. И честно казано, много се успокоих и смятам, че човек без корените си, без тази здрава връзка с уважението към родителите, той е никой. Трябва да уважаваме и предците си, и корените си, и родителите си, тези, които са ни създали. Трябва да сме благодарни. Накрай света да ида, ще те нося в сърцето си.